Второ, сега точно не можем да се сетам на датумът, пред по-малко от един месец, не ли се одържа после протестите, що ги има нашите съграждани от населбата Дръчевик, а исто така на средба со директорът на Агенцията за стамбен и деловен простор, тие изкажа недоверба във връзка со изграда на новата социална сграда. Едно от прашенията им беше дали ќе може комуналиите, што се там инфраструктурата, што има во нивната населба, да поднесе уште тамо 100, 200 или 300 нови сограѓани на новата сграда. Па зато и метим дека, еве на вас ке ви се обратам да не образложите дали градот, дали обштината може да понуди квалитетни комунали, односно да не се одрази на квалитетот, на квалитетот на водоснабдување пред се и останатата инфраструктура за жителите на Дръчевик.